Здравейте, приятели! Отново сме на един от нашите любими язовири, язовир Порой. Но днес сме тук не за да се отдадем на риболовното хоби, а да си видим новия коледен подарък, който си направихме с колегата. Дойде време, сменихме и сърцето на нашата риболовна лодка. Ето там може да видите, тя се прави в момента. Купихме нов мотор, по-мощен. И днес ще го разработваме. Мотора е Tohatsu 9,8 коня. И нямаме търпение да го видим, да го пробваме. Днес ще му бъде първо пускане на водата. И има така наречената инструкция за разработване. Трябва да се мине през няколко фази на работа с двигателя, за да може оттам нататък да бъде натоварван на максимум, без да има риск за неговото състояние за в бъдеще. Готови сме да влизаме, да правим разработката на ето това японско чудо. Tohatsu. Made in Япония. Двигателя тежи повече от стария двигател. Стария тежеше 24 кг. Тоест колегата ще му бъде малко тъжкан по принцип да дига 37 кг. Но така. Че тежи. Снощи му слоихме маслото. Естествено пристига без масло. Би трябвало да летим с него. Ще се провери. Чисто не е просто. Чисто не е просто. Това как се наричаше, дед го има тука? Анод. Има анод. Против корозия. Бягай енот. Който анот се захабява и се сменя след някакво време. Голяма красота. Не знам дали знаете, ама Tohatsu правят на Меркюри, на Маринер, на Нисан. До 20 коня двигателите. Реално са еднакви. Двигателя се пристига с цялата окомплектовка. Той няма вграден резервуар, затова се пристига с оригинален резервуар на Tohatsu, който като качество няма нищо общо с тези, които ги продават. Отделно, пак е не такива червено-оранжевки, обаче нищо общо няма. Качеството е брутално. Ето там е ръчката, много удобно е изваден. Предна, задна, неутрална. Да. Има смукач като на лада. Позиция старт. Има и позиция старт на дръжката. Оп. Е, батко.
макаци. Без макаци няма стане. Пускали масло? Влязва в преносването. Еми няма как. Те са и омазнени части. Шумашон, но е имало масло. Та трябва да поработи така известно време, нали? 10 минути трябва да работи на ход. Не, на празен. Да, да, да. Не на ход. Мога да греш. Много тихичък ми изглежда, бе. Е, там се вижда струята как хвърля. Дай да дойда тука. Това е на нула. Това е на нула. Само на смокач в момента. И тихи да ти кажа. Единствено това е, че я направим да пръска по балона, да го мий. Да пръска на краката. Ага. Лятото добре, зимата. Лято, да, да ти пръска на краката като завиваш. Но много тихо работи. Поне първо впечатление. Може трябва да е тихо още. Еми да. Върна смокача. Ей, малко върнат смокач. Още по-тих. Бах, мам. Сега фактически, как се кара първия час? Първия час ще караме на ниски обороти, с предна придавка. Защото назад не се кара. И така един час. Днеска ще правим разходка с лодка. Въпреки че времето е супер яко за риболов. Има колеги с лодчици, ловеци, не знаем с какъв успех, обаче ще ги видим после. Той не иска да са... Още малко иска да се бе. Един час ще караме. Един... Ски? Тръгнахме ли? Да. Майко! То се чуват мушички, водички. С колко километра се движи на 1000 оборота? 3. 2,9. Ски 2,9. Е, бах ти мотора. Той така ще харти. Първите 2 часа. Открита на по-малко от една втора. Не повече от 3000 обороти. Не повече от 3000 обороти. Супер безшумене. Не се чува. Двигателя не се чува. В комплекта има резервна свещ, инструменти, всичко хората са подготвили, ако ви се наложи да сменете в движение, да имате подготвено. И точно днеска има супер много риба. Това е положението. Сега. Вече 2 часа сме го карали двигателя с 3000 оборота, както го пише в инструкцията. И сега почва следващия час. Трябва да се разработва как? Да, сега карахме до 3000. А сега следващия час почваме да увеличаваме оборотите на 4. Като имаме право по една минута да караме на максимална скорост на всеки 10 минути. Сега това ще му бъде и пробата да видим каква скорост ще почне да дига. Много дигна носа, бе. Това на газ? Напълно ли? Излезе
излезе. Мега лесно. Това сега е на 3 четвърти, така ли? На 3 четвърти сме на глисаж. След малко ще му даде пълна газ, да видим какво ще постигне. И сефтето на новия двигател точно го включихме да тролим и на петата минута удар. След 4 часа разработване да му направим и сефтето на риба. Да му се не види. Кочите да е, важното е, че бойно кръщене има. На риба да му върви. Не е голямо, малко е обаче. Костуретка. На лошия воблер отново. Ето, костуретката. Костуретка. Това е положението. И да тъй тебе, бе. А? Наистина ли? Значи точно да скъсам и ти да хванеш риба. Е, не мога да бъде това нещо. А? Бяла малка. Я да видим. Покажи. Малко, ще живее. Значи пак рибата е тука. Ще му върви на това тухацо. Рибата е при майсторите. Е, при майсторите. Баш тогава не гледаш картата. Да, да скъсам ти да фаниш. Кажи нещо в твоя защита. Защита не мога да кажа в моята защита, хващам.